Аполо Гетис. Каква приятна изненада е това да ти видя тук. Здравей, Епиман. Какво ти води насам? Исках да си купя нещо интересно, но се оказа, че парите ми не стигат. Знам, че вчера получи заплата и се чудя дали би ми дал заем от 500 лева. Но това е почти цялата ми заплата, Епиман. Няма как да ти дам всичко, което имам, и то заради някаква твоя прищявка. Да не говорим, че ти също получи заплата вчера. Като един добър християнин, Аполо, ти трябва да ми дадеш назаем, когато ти поискам. Не знаеш ли, че е писано Лука 3.11, а той в отговор им рече: който има 2 ризи, нека даде на този, който няма, и който има храна, нека прави същото. Ти имаш дори повече от мен. Като християнин съм задължен да ти давам заплатата си. Не познаваш Светото писание, добре, Гетис. Тук аз ти искам пари назаем, а не да ме подаряваш ризи и храна. Не ми излиза из това, че е важен принципът, тъй като Исус на специално място директно адресира проблема с даването на заем. Матей 5 глава от 39 до 48 стих. А пък аз ви казвам, не се противете на злия човек, но ако те плесне някой по дясната буза, обърни му и другата. На тогова, който би поискал да се съди с тебе и да ти вземе ризата, остави му и горната дреха. Който те принуди да вървиш с него 1 миля, иди с него 2. Дай на оноглава, който проси от тебе, и не се отвръщай от оноглава, който ти иска назаем. Чули сте, че е било казано: обичай ближния си, а мрази неприятеля си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за тия, които ви гонят, за да бъдете чада на вашия Отец, който е на небесата, защото Той прави слънцето си да изгрява на злите и на добрите и дава дъжд на праведните и на неправедните. Защото ако обичате само ония, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и бирниците? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не правят ли това и езичниците? И тъй, бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Писано е да не се противиш на злия човек и да не се отвръщаш от този, който ти иска заем. Тоест, комбинирано, това означава, че дори да ти искам заем, въпреки че имам пари, което ме прави в твоите очи зъл, ти пак би следвало да ми дадеш. Отново тълкуваш текста, както те изнася. Ти не се стремиш да работиш за повече пари, а наготово искаш някой да ти дава. Ето какво е писано за подобно поведение. 2 Солунци 3, 10-11. Защото и когато бяхме при вас, заръчахме ви това: ако не иска някой да работи, той нито да яде. Понеже слушаме какво някои постъпвали безчинно между вас, като не работели нищо, а се месели в чужди работи. Ето, че ти извърташ писанието както си искаш, Аполо. Аз не ти искам пари за храна, а за нещо съвсем друго. Да не говорим, че работя, макар и да не ми стигат парите. Важен е принципът, Епиман. Ти се хващаш за буквата, а изпускаш цялостната картина. Например, във 2 Солунци 3.10-11 е илюстрирано как трябва да бъде спряна практиката на това едни хора да живеят на гърба на други. Те не се стараят да получат еднократна помощ, за да се стъпят на краката, а това да разчитат на хората за материалните блага е станал техен начин на живот. Това е неправилно. Едно е да помогнеш на някой в нужда, но съвсем друго е да го оставиш да паразитира на твой гръб. Така само увеличаваш злото и го пострекаваш с нехайното си поведение. Ситуацията при солунците била такава, че група хора под претекст, че второто идване на Исус може да се случи съвсем скоро, са решили да не работят, защото е нямало вече за кога. Така са започнали да живеят от подаянията на други братя, които са предпочели да си изкарат парите с труд, въпреки че чакат идването на Исус. Подобно поведение не се одобрява от Бог. Защо тогава Исус казва: не се противете на злия човек? Ключът към разбирането на целия пасаж е стихът Матей 5.44. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за тия, които ви гонят. Трябва да обичаме враговете си. Това означава, че трябва да искаме най-доброто за тях. Ако приемем, че ти си мой неприятел
искаш да вземеш последните им пари без да имаш огромна нужда от тях, тогава аз ти правя мечешка услуга, когато се съгласявам да ти ги дам. Така вместо да те накарам да се замислиш над враждебното си поведение, мога да го подсиля. Би си казал, охо, той Гетис е толкова глупав и наивен. Християните са перфектните дойни крави, ще си намеря още малко вярващи познати и направо напускам работа. Ето кой ще ме издържа. Така моите действия ще те превърнат в лентяй и рекетьор. Разбирам идеята ти, но за какво изобщо го има този стих тогава? Матей 5.42. Дай на оногова, който проси от тебе и не се отвръща от оногова, който ти иска назаем. Важно е да се провери мотива на човека, който иска заем. Ако е решил просто да си набави лесни пари и е редовен използвач, не е любов да му се дава. Ако всеки му дава, как тогава ще се научи да бъде добър и отговорен? Ако врагът обаче е човек изпаднал в лоша ситуация и наистина има нужда от това някой да му помогне, тогава Библията говори ясно. Римляни 12:19-21. Не си отмъстявайте, възлюбени, но дайте място на Божия гняв, защото е писано: на мене принадлежи отмъщението, аз ще сторя въздаяние, казва Господ. Но ако е гладен неприятелят ти, нахрани го, ако е жаден, напой го, защото това, като правиш, ще натрупа жар на главата му. Не се оставяй да те побеждава злото, но ти побеждавай злото чрез доброто. Ето е основната идея. Врагът трябва да се замисли над това, което прави, да се промени, покае и обърне към Бог. Това е заложено под натрупването на жар. Това е изгаряща болезнена мисъл за това, че той греши, чувство на разкаяние. Значи смяташ, че трябва да се оставиш да те тъпчат с надеждата един ден агресора да забележи твоята хрисимост и да се разкая за греховете си. Това е много наивно, Аполо. Хубаво е да отбележим, че Исус не ни учи на краен и радикален пацифизъм. Ако беше така, щеше да го подчертая, давайки различни примери. Да кажем, но ако те плесне някой по дясната буза, обърни му и другата. Исус не казва, ако някой ти забие нож в гърдите, се обърни, за да ти забие в гърба. Това е крайност. Тук по-скоро се говори за това да не отвръщаме на обидата с обида, на удара с удар, но ако става дума за нещо много сериозно, застрашаващо живота на нас или близките ни, разбира се, че бихме се защитавали. Засъденото дава подобен пример. Който би поискал да се съди с тебе и да ти вземе ризата, остави му и горна дреха. Исус не дава пример с къщата или нещо голямо, а с дрехи. Според мен това не е напразно. Можеш да направиш жест и да дадеш повече, отколкото иска да ти отнемат, за да покажеш своята доброжелателност. Това обаче не включва случаи, когато те съдят с цел да ти отнемат всичко, особено ако смятат, че те съдят неправомерно. Който те принуди да върви с него 1 миля, иди с него 2. Също не е крайно. Не се казва 20 мили, а 2. Ако непротивлението на зле човек беше при всяка ситуация, тогава християните нямаше да се крият и да бягат по време на гоненията. Те всички щяха да се предадат на тези, които ги гонят, и с радост да приемат гибелта, която очаква тях и семействата им. Вместо това Исус казва: молете се за тия, които ви гонят. Това не означава предайте се на тези, които ви гонят, а означава да мислим доброто за гонителите си, да искаме тяхното покаяние и обращение към Христос, но не означава да предадем живота си в техните ръце. Ако питаш мен, на практика тези неща не работят. Помниш ли, като бяхме ученици, как имаше едно момче от съседния клас, което редовно тормозиха? Той приемаше всичко без съпротива, по болниците бяха връзкари и дори да се е оплаквал е нямало ефект. Какво постигна със своето търпение на удари? Нищо. Всички му се смееха и подиграваха. Един ден това момче не изтърпя и реши да отвърне. Това свари по болниците неподготвени, а и онзи не беше слабак, след което им тегли един хубав бой. След това тръгна едно уважение, едно приятелство, хората започнаха да гледат на него по съвсем друг начин, дори самите биячи след време му станаха приятели. Но всичко се обърна не когато си беше добричък, а когато им показа, че не е безгръбначно и се би с тях. Да, помня това момче. Той беше християнин. Ти не знаеш цялата история, аз знам повече подробности.
Когато решили да налагат тормоз върху него, го взели за лесна плячка. Той им казвал неща от рода: защо се държите така? Ако има проблем, нека го изясним. Аз съм ваш приятел. Никога не съм правил нищо, за да ви навредя. Но тези думи не помагали, а ги караха да им става още по-забавно. Накрая той си бил с тях, защото наистина му омръзнало и им казал нещо от рода: ако искате бой, ще ви го дам, но е хубаво да знаете, че всичко, което някога съм опитвал да бъда, е да съм ваш приятел. Когато успял да ги повали на земята, всички от класа не повярвали. По-късно му признали, че всички смятали, че той е междурка и страхливец и затова не отвръща. Мислили, че той говори тия работи за приятелство и какво ли още не, само и само да не го набият. По болниците гледали нещата от тяхна гледна точка. Защо няма да иска да се защитава? Много просто, защото ако се защитава, ще ги ядоса още повече и ще му тегат още по-голям бой. Когато той успял да им покаже, че не е слаб, а силен и въпреки всичко не трябва лошо чувства към тях, много хора разбрали, че си нямат работа с страхлив, нещастен аутсайдър, а с много силен духом, истински добър човек. Това откритие им е помогнало след време да разберат грешките си и малко по малко престанали изобщо да закачат когото и да било. Та за какво разказах тия подробности, Епиман? Защото е важно да знаем границата. Ако се оставим да ни тъпчат, изглеждаме слаби и безлични, едва ли ще предизвикаме промяна у хората. Интересно, не знаех толкова детайли. Тоест, ако пренесем твоите размисли към думите на Исус, да кажем за съденето, който би поискал да се съди с тебе и да ти вземе ризата, остави му и горната дреха, е много важно да покажем, че ние оставяме горната си дреха доброволно, поради истинска доброжелателност, а не защото се страхуваме, че ще изгубим така или иначе делото и просто искаме да си спестим срама. Смяташ ли, че е много важно не просто да се противим на злия човек, а да показваме на този човек, че го правим не от страх, а от любов? Точно така. Важно е да знае, че ние сме силни, че ние изпитваме любов, а не страх. Страхливецът не привлича, той не е пример и не буди у враговете желание за разкаяние. Ето какво ни казва Словото по този въпрос. 2 Тимотей 1:7. Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. 1 Йоаново 4:18. А любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха, защото страхът има в себе си наказание и който се страхува не е усъвършенстван в любов. Ето за какво и е важно да изявяваме мотивите си. И сега как би ми обобщил мислите си по въпросите, които дискутирахме? Добре, ето какво е цялото ми твърдение. На злия човек не се противим, защото като му отвърнем на злото с добро, така ще му покажем любов. Това може да го накара да промени начина си на мислене и да се покае. Ако злият човек обаче иска да ни съсипе тотално, например да убие нас и семейството ни, тогава му се противопоставяме, но просто като се защитаваме, а не като искаме да му отмъстим и отвърнем със същото. Трябва във всичко да изглеждаме силни и в контрол на ситуацията, да изненадваме противниците с доброто, с което им отвръщаме. Зъл човек, тип използвач, който иска да се възползва от нашата добрина, няма да бъде изненадан. Той е изключение. Той би останал в контрол на ситуацията, ако не му се възпротивим. При него добра промяна по-скоро би настъпила, когато срещне съпротива. Трябва да показваме любов във всички ситуации. Трябва да бъдем динамични, където се иска твърдост, да показваме твърдост. Където мекост, на характер мекост. Нашата крайна цел е злият човек да се превърне в добър човек. Тоест, няма да ми дадеш заплатата си назаем? Не, Епиман, няма да го направя. Тогава не си никакъв християнин, ти Аполо. Заключението ми за разсъжденията ти е пълни глупости. Няма да се призная за победен. Ще се видим пак, Апологетис, и този път ще дойда още по-подготвен. Ще видиш на какво съм способен. Добре, очаквам с нетърпение. Апологетис,
Каква е разликата между аз пея, когато чета Библията, и аз чета Библията, когато пея? При двете имаме различно основно действие и съпътстващо действие. При първото твърдение основно действие е четенето на Библията, а пеенето е просто второстепенно. При втория случай имаме главно действие пеене, а съпътстващото е четенето на Библията. Значи, според теб има някаква разлика. Добре, ако ме наблюдаваш отстрани, веднъж как аз пея, когато чета Библията, а втори път как аз чета Библията, когато пея, нима ще откриеш разлика. Аз като страничен наблюдател не бих открил разликата, но ти за себе си ще знаеш кое действие е първостепенно и кое просто го съпътства. Защото първоначално ти или си решил да пееш, или да четеш Библията, а другото просто съпътства първостепенното действие. А откъде си сигурен, че при аз пея, когато чета Библията, първо не съм решил да пея и като второстепенно действие да чета Библията? Защото ако беше така, ще да кажеш, аз чета Библията, когато пея. Напротив, аз бих казал, че е обратното. Остави. Мисля, че изобщо няма разлика. И без това не е добра идеята нито да се чете Библията, когато се пее, нито да се пее, когато се чете Библията. Освен, може би, ако се четат псалми и им се измисля мелодия. Това последното би било много странно. Трябва да тръгвам, Епиман. Отивам да чета Библията. А ще пееш ли? Не, определено никакво пеене, поне не е докато я чета. А когато я четеш? Нито докато я чета, нито когато я чета, нито като я чета. А каква е разликата между трите? Чао, Епиман. Чакай, имам още въпроси. Добре, не друг път. Nobody go tough apologetis.